особено, не съм даже красив. Не умея да говоря хубаво, такъв съм си мега свенлив. Видях я там, самотна на бара, въртеше унесено кутия вносни цигари. Видях също, че гледате всички, аз пък се опитах да я почерпя в тъчки. Върти се, не спира кутията носи цигари, а на мен под лъжичката взе да ми пари. Джеймс Бонд, чух се да казвам отговора й. Знаете всички, въздъхнах отчаяно и се обърнах към моето уиски и моите пастъци. Уиски с пастъци и от време на време паде ми. Уиски с пастъци и от време на време паде ми. Естествено е всичките сутрини да ме боли глава. Това се случва на хиляди българи. Европа не я трогва това, че пия сам. Ето какво ме тревожи. Самотата е тъжна, скучна, досадна. Имам случайно някаква работа, нищо, че не съм упорит, работлив. Закъснявам, разбира се, не влагам старание. Шефа ме заплаща всеки ден с уволнение. Вън, чух го да пряска, как отговориха. Знаете всички, въздъхнах отчаяно и се запътих към моето уиски и моите пастъци. Уиски с пастъци и от време на време паде ми. Уиски с пастъци и от време на време паде ми. Знам, че адски е глупаво и банално дори. Исках да кажа нещо хубаво, интелигентно нещо, нали? А то пък виж какво се получи. Младите от това какво ще научат. Не, нямам какво да ви дам. Нищо не мога и нищо не знам. Ключа съм забравил и не е това моята барака. Не ми харесва тук, какво ли има оттатък. Цигарите са вредни, ужасно за здравето. Защо не ги остави още на времето? Нищо не мога и нищо не знам. Не, нямам какво да ви дам, освен уиски с пастъци и от време на време паде ми.